започнал да прави парти при мен. Виждал ли си ми капака? Съжалявам, сега съм в почивка. Следва Спонж Боб квадратни гащи по Никелодиан. Към Моркокара! Един нов екип герои скача в екшена. Да спасяваме хората, се бием с лошите! Дайте ми минуса. Супер зайо-байовски сили като Да техните. си спържим калмари! Те са подготвени за всичко. Динозавър ли? Няма такива. Знаеш, че си заек със суперсили, нали? Да, знам го. Супер зайо-байо тим. Следващата седмица от понеделник до петък от 11 часа по Никелодиан. Време е да се смеете до насита. Изобилие от поредици. И всичките ви любимци, събрани на едно място. Пригответе се за пощурели кръстници, разбеснели се братя и гъби без мозък. Всичко започва с нови епизоди на шоуто на Патрик Звездата. Нон-стоп веселба. Тази седмица от понеделник до петък от 11 часа по Никелодиан. А сега рекламна пауза по Никелодиан. Това беше рекламната пауза по Никелодиан. Какво се случи? На глава! Наричат ме Кайри! Се случи. Готови ли сте, деца? Да, е вярно, капитане! Не ви чувам! Да,